Ще изпълним едно упражнение. Мурачи стреля с един пистолет с затворени очи от около 6-7 метра по този кен. И сега на старт упражнението ще започне. 3. Само че кой ще му затвори очите? Махни се очилата. Първо се примери с отворени очи няколко пъти. Запомни положението. 3, 2, 1, старт! На такова си, на предпазител. 3, 2, 1, старт! Ето, получи се записа. Удари го с затворени очи кена от около 10 метра. Не се вижда. Не се вижда или нещо. Покажи пистолета. USB. Прибери го. USB компакт. Чамако. Пистолета е Airsoft 6 мм. USB компакт, с който стреля Мурат. Air Force. Да.